Здравейте, аз съм Иван Манков Гатака и в това видео ще се опитам да внеса яснота по един въпрос, който озадачава част от вас. Тук ще си поговорим за SFB формата, който е основният формат, използван от Читанка за форматиране на текстовото съдържание. Не се притеснявайте, ако не знаете какво е SFB формата или нямате технически бекграунд или въобще не сте технически насочени. Идеята за този формат е изключително проста, доста логична и буквално в рамките на няколко минути ще я разберете. И тук ще се опитам да ви обясня защо всъщност трябва да използваме този формат, какви са предимствата от него, какви възможности в последствие дава, защо в крайна сметка трябва да се занимаваме с него. Ако сте редактор на Читанка, предполагам, знаете вече, поне в основната си част, какво представлява SFB формат. Но ако не сте редактор на Читанка или за първи път се сблъсквате, това е един специфичен начин, по който ние може да отбелязваме части от текста, т.е. да отбелязваме тяхното значение, тяхния смисъл, тяхната семантика. Примерно, ако в част от текста искаме да отбележим, че е заглавие, ние използваме специфичен формат, посочен тук в Wiki страницата. Ако искаме да покажем, че е цитат, че е анотация, че е заглавие, че е предварително форматиран текст и други подобни неща. В Wiki-то има добро описание на съответните тагове, но нека да не влизаме в тези детайли. Това, което трябва да запомните до момента е, че този SFB формат ни позволява, използвайки специфични символи, като тези тук, да кажем, че точно определена част от текста има някакво специфично значение. Било то заглавие, било то цитат, било то епиграф, било то посвещение, било то автора, било то дата или нещо подобно. Важното нещо, което трябва да разберете в случая е, че ние задавайки тези знаци, ние не посочваме форматирането, т.е. ние не определяме какъв е външния вид, как трябва да бъде презентирано това нещо, как трябва да бъде показано. Ние просто казваме, че това тук е примерно заглавие или нека да използваме анотация, понеже е първия даден пример. Така че ние казваме, че тази част от текста е анотация. Как тя ще бъде показана в последствие е въпрос на съвсем друг код и на съвсем друг процес. Защото ако примерно този текст бъде показан в HTML, той ще бъде форматиран по един начин, т.е. визуализацията на анотацията ще бъде по един начин. Ако това го отворим на някакъв четец, електронен четец, който работи с EPUB файлове, то там форматирането ще бъде малко по-различно. Така че нека да ви демонстрирам всъщност какво представлява тази идея, тази концепция, че тези неща всъщност не са форматирането, а те просто са маркери какво представлява дадено съдържание. Ще отворя пясъчника, който ни дава възможност да разгледаме набързо как различните тагове работят и също така да проверим дали таговете, които сме написали, са правилни. Нека да не влизаме в детайли в момента какви са точно тези неща и така нататък, да ви покажа един елементарен пример. Имаме таг с текст и всъщност това, което сме казали в момента, използвайки този тип форматиране, е, че ето този текст трябва да бъде отбелязан като анотация. След като натиснем преглед, той ще бъде парснат. Процеса на прехвърляне на това нещо към нещо, което примерно браузъра може да визуализира или четец за електронни книги може да визуализира, се нарича парсване. Но нека да не влизаме в толкова технически детайли и да не ги запомните, няма никакво значение. Това, което е важно в случая е, че ние сме казали, ето от това форматиране, което сме задали тук в SFB формат, ми го прехвърли към HTML. И ето това е презентацията на този текст. Както виждате, имаме анотация с един хубав жълт бордър, т.е. една жълта линия, текст изглежда добре. Но това, което искам да ви покажа в момента е следното нещо. Не обръщайте внимание на техническите способи, които използвам. Сега ще разберете какво искам да ви покажа. Този текст, въобще цялата тази анотация е прехвърлена от ето този тип SFB анотация в нещо, което изглежда по ето този начин в HTML. Пак ви казвам, не се притеснявайте, ако не знаете какви са тези неща. Но това, което искам да ви покажа в момента е, че този маркер показва, че това е анотация, а съвсем друг механизъм определя как точно ще бъде презентирано това нещо. Да кажем, че аз искам да няма бекграунд и не искам примерно да има бордъри, примерно и не искам бордъра да бъде кръгъл и примерно не искам текста да има такива отстояния. Виждате ли какво се случи? Как коренно промених външния вид на анотацията, а тук не съм пипнал абсолютно нищо. И точно тук е голямата сила на този формат. Ние еднократно отбелязваме, че това нещо е анотация. Съвсем други кодове вече определят как тя може да бъде представена. И в зависимост от това какъв формат работим, било то HTML, било то EPUB, било то FB2,
ние задаваме различни формати. И вижте сега, ако използваме ето този механизъм с SFB и примерно след една година се появи някакъв страхотен четец за електронни книги, който е най-доброто нещо, което може да си представите, но той работи с някакъв несъществуващ до момента формат, то тогава единственото, което трябва да се направи, е да се напише един лек програмен код, който да взима ето тези неща, които ние сме описали тук в SFB формата и да ги прехвърля към нещо, което този нов четец ще разбира. И виждате ли, ние не променяме по никакъв начин анотациите, но тогава този код буквално в рамките на няколко минути ще може да прехвърли огромно съдържание книги към този нов формат. И тогава ние семантичното значение на текстовете, които сме задали, че това е анотация, че другото е текст, че еди кое си е цитат, ще бъде прието, ще бъде прехвърлено по начин, по който този нов формат, този нов четец ще може да разбира. Или другото нещо, което може да направим. Да кажем, че на нас не ни харесва визуализацията по подразбиране, която примерно четанката ни предоставя с тези жълти цветове. Решаваме, че по някаква причина искаме да сменим цветовете, да станат примерно, нека да не бъдат жълти, ами да бъдат примерно, нека да измисля някакъв цвят, примерно да бъдат сини. Виждате ли? Ние, използвайки същия входящ формат, SFB, ние коренно променяме външния вид. Разбира се, тук може да направим изключително много промени, защото няма никакви ограничения в това нещо, но все пак, това, което трябва наистина да разберете, защо трябва да бъде използван SFB формата и най-вече какво представляват тези тагове, е, че ние задаваме семантиката. Тоест, този текст трябва да бъде цитат. Този текст трябва да бъде заглавие, този текст трябва да бъде дата. Как ще бъде визуализирано това нещо, зависи от конкретната платформа, зависи от конкретната ситуация, зависи от конкретния експорт, който е направен. И по този начин, един път редактирайки даден текст, задавайки му правилните анотации, т.е. правилните тагове, правилните ето тези знаци, след това може да бъде прехвърлен в абсолютно всеки един формат. Да, разбира се, има някои, които не могат някои неща, но нека да не влизаме в тези детайли. Така че това е много важна концепция, която трябва да разберете и това не е нещо специфично за този формат. Това е начинът, по който принципно работят и компютри, технологии, езици и така нататък. Така че мисля, че това стана доста ясно. Тези неща определят значението на части от текста, а тяхната визуализация е въпрос на коренно различно нещо. И по този начин, когато форматираме нещата по този начин, може да прехвърляме към всякакви формати, без да се налага ръчно пипане или ръчна промяна в последствие на дадените текстове. Така че това е изключително голямо предимство. Сега, нека да обърна малко повече внимание как точно се използват таговете в SFB формата. Няма да обходим всичките, просто ще ви покажа няколко примера и няколко ситуации, където може би се бъркате. В самото wiki на четанка има доста добро описание кой какво представлява, също така има примери, но вече видяхте какво представлява анотацията. Има два вида маркери. Едните са блокови маркери, другите са едноредови маркери. Идеята на блоковите маркери е, че те могат да взимат серия от текстове, т.е. неограничен брой редове. Един ред, 2, 1000 няма никакво значение. В случая, примера, който съм посочил, има един единствен ред. Но примерно, ако взема този ред или някакъв нов ред и го добавя вътре, виждате ли как, след като натиснем преглед, то тогава в тази, т.е. и двата, всички редове, които са вътре, ще бъдат форматирани по един и същи начин. На практика, какво означава блоковите маркери? Това означава, че всичко, което е между тях, се третира като едно и също нещо. В случая използваме маркера за анотация, т.е. всичко, което е между отварящия и затварящия маркер, се форматира по един и същи начин. И тук, може би, тези знаци си ви изглеждат малко странни, но това е начинът, по който се отбелязват. Това е отварящия маркер, това е затварящия маркер. Защото на компютъра е много важно да знае той откъде започва дадено нещо и къде свършва дадено нещо. И това, което правим, е използваме маркера А и знака за по-голямо, като отварящ маркер, и знака А и знака долар за затварящ маркер. Всичко, което е между този ред и този ред, бива форматирано по един и същи начин. Две много важни неща, които трябва да запомните. Отварящия и затварящия маркер не трябва да съдържат никакъв текст преди или след себе си. Те просто трябва да присъстват там. Текста, който ще форматираме, който описваме, трябва да бъде на нов ред, след маркера. Тоест, ако това нещо го направя по този начин, ще получа грешка. Същото важи и за затварящия маркер. Преди него не трябва да има нищо, след него също не трябва да има нищо. Другото много важно нещо е, че текстовете, които са в блоковете маркери, трябва да имат
знака за табулация пред себе си. Ако аз махна знака за табулация и се опитам да изпълня ето този не код, да се опитам, нали, да направя преглед на съответното нещо, тук получавам една грешка, че съдържанието не е известно и то не се форматира както трябва. Защото липсва знака за табулация. Това е изключително важно нещо, да се използва знака за табулация. Така че всеки един нов ред, в крайна сметка, трябва да започва с табулация. И това представлява блоковия маркер. Това е с анотацията. Ако искаме да покажем всъщност, че това е цитат, използваме буквата C. Всички тези маркери, между другото, са на латиница и са с главен регистър. Тоест не малки букви, а големи букви. Нека да видим как ще стоят нещата с цитата. Просто сменям маркера. Както виждате, ето този символ и този символ не се променят, защото това е начинът, по който се казва отварящото място на тага за цитат, на маркера за цитат. Так и маркер е едно и също нещо, просто едното е чуждица. Така че това е знака за отварящия маркер, това е знака за затварящия маркер. И сега в момента, ако дам на преглед, нека да видим какво ще се получи. Виждате ли как форматирането е по различен начин? Защото това е начинът, по който четанка е решила да показва, че това нещо са цитати. В някой друг формат това може да бъде визуализирано по коренно различен начин или просто да смениме скина, т.е. външния вид във всеки един момент. Така че, както виждате, работата с блоковите маркери е изключително лесна. Взимаме маркера, който ни интересува, примерно епиграф. Нека да напишем главно латинско е. Пишем знака по-голямо, за да кажем, че това е отварящия. Отиваме на нов ред, слагаме знака за табулация, въвеждаме текста, който ни интересува, затваряме маркера и когато натиснем преглед, вече виждаме визуализацията на този епиграф. Както виждате, в случая текста е с малко по-различен шрифт и така нататък и така нататък. По същия начин работят абсолютно всички ето тези маркери. Няма да обхождам всеки един от тях, защото мисля, че схванахте принципа вече как работи. Просто използвайте съответната дума. Нека да минем сега към едноредовите маркери. Значи едноредовите маркери имат същата концепция, както блоковете маркери, с тази разлика, че те важат за един единствен ред. Тоест, ако аз искам да въведа заглавие, пиша следното нещо, пиша този знак, който между другото на всички клавиатури е на различно място, но обикновено ако пишете на фонетична клавиатура, това е бутона, който е с наклонена наляво черта. Най-често. Зависи много от клавиатурата ви. След това трябва да напишем знака за табулация. Задължително да напишем знака за табулация. Сега, в браузъра има много сериозен проблем с знаците за табулация, защото натискането на табулацията има съвсем различно значение. Така че това, което аз ще направя е лекичко ще излъжа. Ще копирам ето този текст от тук, за да мога да взема знака за табулацията. И когато натисна на преглед, виждате ли как това нещо е форматирано като заглавие. Защото този едноредов маркер означава заглавие. Това, което трябва да направя е да започна реда с този знак, да натисна клавиша табулация и да напиша съответното име. След като дам на преглед, виждам, че този текст е форматиран. Това е важното да запомните за едноредовите маркери, че те важат само за реда, в който се използват. Оттам нататък те нямат значение. Да, тук получавам грешка, защото той не може да разпознае какво представлява това нещо, но нека да не влизаме в тези детайли. Става въпрос, че само този ред ще бъде третиран като заглавие, а не друг. И по тази причина, понеже е ясно на компютъра къде свършва съответният текст, т.е. текста свършва там, където свършва съответния ред, нямаме нужда от затварящ маркер. Те затова се наричат едноредови маркери, защото важат само за един единствен ред, започва реда с тях, и след като свърши реда, е ясно, че неговата сила, неговото значение вече е изчезнало. Т.е. вече няма никакво значение. Така че по същия начин, ако искам да използвам знака, който е за автор, който е Маймонско А, и натисна преглед, виждате, че името бива форматирано по съвсем различен начин, преместено в дясно и така нататък. Това е базовия начин за работа с маркерите. Всичко друго, в крайна сметка, е различни символи, които трябва да използвате, за да постигнете ефекта, който желаете и да посочите семантиката. Просто прочетете уикито, поиграйте си няколко пъти и мисля, че няма да имате абсолютно никакви проблеми с това нещо. Също нещо много важно. Това нещо важи за всеки един текстови редактор, който съществува известен за мен. Тоест най-обикновените, дори Notepad, най-обикновения Windows Notepad до Microsoft Word 2013, примерно. Защото това, което използваме ние като специални знаци, са най-обикновени, както виждате, букви. Единственото, което трябва да се съобразявате е, че те са на латиница и че са с главен регистър.
или вече или да използвате специфичните символи. Но може да използвате който си искате текстови редактор, който поддържа букви, което на практика е всеки един текстови редактор на тази планета. Така че мисля, че това е достатъчно за този урок. Наистина най-важното, което трябва да запомните е, че използвайки този начин, тези маркери, ние посочваме какво трябва да представлява текст. Ние казваме, това трябва да е заглавие. Как ще изглежда заглавието, зависи от съвсем различни неща. И ние във всеки един момент може да променим презентацията, външния вид на тези неща с лекота. Тоест може да направим 15 версии на един и същи текст с различни форматирания на текстове, на цитати, на параграфи, на информацията, на заглавията и примерно потребителя да си избере определен скин. Тоест техническият термин за това нещо е скин, кожа. Ние може да сменим кожата на това нещо много лесно и потребителя просто да си избере цветовата схема или разположението или визуализацията по негов вкус. Това е основната идея на SFB формата. И мисля, че това е достатъчно за този урок. Искам наистина да ви изкажа искрени благодарности и уважение към всички, които се занимавате преко или косвено с четанката за прекрасната работа, която вършите. До скоро!